В дните на Автосалон 2002 успяхме да направим този репортаж за легендарния български автомобил Булгар Алпин, сглобява някога в България, в град Пловдив и пожънал много спортни успехи у нас и в чужбина. В уречения час екипът на скорост беше на гребната база в Пловдив, където беше срещата ни с Кевлорг Махитарян, по-известен сред своите приятели като Кево. Да разкажете нещо повече за този автомобил. Този автомобил е Булгар Рено Алпин, произведен в завод за автомобили Булгар Рено в Пловдив през 1968 година. Модела се каза А110 с обем на двигателя 1255 кубически сантиметра и мощност 103 конски сили при 6750 оборота в минута. 4 степена скорост на кутия, 4 предни и една задна, синхронизирани скорости, ръчно превключване на скорости, максимална скорост 205 км в час, спирачките дискови на 4 колелета. Иначе общото тегло на колата е 625 кг, което е изцяло изработено от полиестерна смола с такова клап. Общо са произведени към 55-60 коли. Тази е една от прототипите, първата серия, нулевата. И това е фактически гордостта на българското автомобилостроение. Булгар Алпин, произведен в Пловдив. Четиритактов, 4-цилиндров, редови двигател, двукамерен карбуратор, механично отваряне на двете клапи. Карбуратор е произведен в Италия, фирмата Weber, Болония. Ремонт и нещо правилно ли? Сменял съм, да, сменял съм бутала. В момента е на 30 000 км. С оригинални части, бутала, сегменти, лагери. Първоначално колко можа да изкара? Изкарах около 100 000 км. И в момента е общо на 130 000 км. А как се държа на пътя? На пътя 120, 140 е най-добрата скорост и най-икономична. Иначе от 160 нагоре вече се чувства по-нестабилно, особено ако е сам. Ако съм сам, ако има балансьор от другата страна, значи 160-180 км. До 200 км съм карал на отсечки, не за вършене. А като разход на гориво? Разход от 8 до 10 обикновено според режима на каране, а на градско вече 10, 12, 13 според сезона. В зимно време по-голям разход, особено за по-къси разстояния, като се кара. Казахте, че е стъклоплат това нещо. До сега боядисвана ли е автомобила? Да, беше жълта колата, боядисвана е. И съм е подсилвал
Сега поначало те стъклопласта и показваха доста дефекти. Имаш пуквания, тя не се оголва, че се впука при удар и като преди 20 години бях спал за 2 години, бързо и правих основен ремонт, прегледах я основно детайл по детайл от началото до края. Първо от бронята предната до задната, всеки един детайл съм го проверявал, дефектовал, който е бил за ремонт съм го ремонтирал, който не поставил отново и с обикновено предимно с оригинални части. Преди имаше в Кореком завода, продаваха части, там като свършиха по Кореком бяха останали. В Румъния съм ходил в магазин, имаше за оригинални части. Доста често и така. А като години, колко е в момента този? В момента е 34 години. За родоначалник на Алпин се счита Жан Редел, дилър на Рено от ДЕП, който преработвал малките автомобили на Рено за свои собствени спортни цели. По-късно започва специалното създаване на спортни автомобили с двигатели на Рено за растящия пазар на такива машини. А110 се счита за най-известния и успешен модел на Редел и е произвеждан във Франция от 1963 до 1974 година. Първите автомобили А110 са с двигател с обем по-малко от 1 литър, но по-късно се появяват двигатели с обем 1,3 литра 105 конски сили, 1,6 литра 138 конски сили и 1,8 литра 170 конски сили мощност. Именно този мощен вариант е използван за участие в световния рали шампионат и през 1973 година е начало в класацията, като в световните анали са записани имената на много пилоти, които са управлявали такъв автомобил. Жан-Клод Андрю, Жан-Люк Трие, Жан-Пьер Николас, Бернард Дарниш, Жан Винати и разбира се, не на последно място скандинавеца Ове Андерсон. У нас също редица пилоти са използвали такъв автомобил и можем само да бъдем горди, че у нас в България се е сглобявал подобен автомобил.